на видео. Да видят хората какво сме го свършили днеска на спининг. На едно гьолче. Добър вечер, господин Дамянов. Какво правите там долу? Ето тук да видим сега едни костури. Нещо са тежки, нещо са много. На главинарите. Мале, ща е ова. Ова е невероятно. На БАЙ сме главинарите. Уе. Ето какво сме ги свършили. Ето за какво става просто. Леле. Ето. За какво е? Ова е Машко. Това е Машко. Това е, колеги, на затворен водоем. Гьолче е. Не е язовир. Само на главинари. Не е платен. На главинари, на блесна и на ратли. Тлъсто, много тлъсто. Айде да качваме един. Много тлъсто. Купчина. И дебело. Ето е штука. Да, приятна. Приятна штукичка. Кажи баба, thank you. Това е дебел костур. Да видим къде ми е рулетката, да видим тази штучка. 45 номер. Вие имате уред. Ого, 55 см. Кило и... Лъжа няма Кило и измама. 200. Усмивка. Така. Ще снимаме. А? Не искаш?